Сега, към една друга тема, седмицата бе белязана от трагедия, която докосна всички ни. Две млади жени си отидаха от този свят, пометени от колата на дрогиран и издирван от МВР шофьор, който кара без книжка цели повече от 15 години при всички положения. Едва ли има някой, който да не се е питал защо? Защо този човек въобще е на свобода?